Калимера, приятели от България. Калимера. Къде се намираме? В Халкидики, полуостров Касандра, в началото на полуостров Касандра. Къмпинг Озуни Бич. Те са два къмпинга. Един е Озуни Бич Уелия, другия е Озуни Бич. Собственици са двама братя. Да, много хубави са. И сме отседнали в Озуни Бич. Тъй ето тук българи колеги си тръгват. След малко и ние си тръгваме. Сега ще разгледаме доколкото е възможно къмпинга. Къмпинга е много хубав, много подреден. Тук може би е място за изчакване. Да, тук е паркинг за изчакване. За изчакване, супер. Докато се чекират на рецепцията. Сега ще погледнем рецепцията. Ви колко дена изкарахте тук в къмпинга? Ни почти 10, 9 нощувки. 9 нощувки, ние дойдохме за една нощувка. Ето е рецепцията в началото. Се вижда плажа. Плажа се вижда, да, в дъното. Тук мога да се ползва и карта Аски, не мога да я кажа добре. Това е да, членове на една европейската къмпинг организация. Да. Асоциация всъщност. Които членове ползват отстъпки. Озуни Бич. С картата е 21 евро нощувката. 21 евро нощувката, да. То може би се сменя според началото на сезона и края. Така. Къпинга е много уреден, озеленен навсякъде, с тенти на всичките места обособени. Това тук в началото са дамски туалетни и дамските бани. Има супермаркет. Ще влезем ли в супермаркета? Да, може сам така леко да... Айде да погледнем леко. Да покажем големите круасани. Абсолютно, да. Ядам ся. Тук мивката... Сините са много сносни. За... Здравей. Магазинчето е пълно. Ами круасаните са свършили, да. Круасаните са свършили. Така. Тук, България. Защо не снимате? Що да не снимаме? Така, тук. Тези мивки са специално за миене основно на рибни продукти и риби. Да се чистят. Али в другите кухни, където там не може да се чисти, да се поддържа по-добра хигиена. Тук са санитарни. Санитарните помещения. Я така, един поглед. Идеални, чисти, хубави, поддържат са. Супер. Да. Наистина хигиената безупречна. Тук душовите ли бяха мъжките? Да. От една страна са мъжките, от друга страна са... Да, на гърба са дамските. Дамските, да. Няма да влизаме душове. Прекрасни душове, широки, големи. Много широки. Бани са, чисти... закачалки са всичко. Са всичко, да. Тук какво беше? Това е пералното помещение. А, това е много важно. Има перални, сушилни, гладачни маси. Yeah. Работят с жетони, които се закупуват допълнително от магазинчето и от рецепцията. Прекрасно. Това сушилни ли трябва да е? Едно. Това голямото е сушилно, малкото са перални. Малкото и перални. Идеално. Прекрасно, направо чисто, хубаво. Те са няколко перални, да? Три перални, да. Три перални. Така. Кой имаше друго? Надясно, кухненския блок. Кухненския блок, да го видим. Къмпинга е пълен на макс. Да, откакто сме тук, юни месец целия... Желателно е с резервация. Не желателно, да го кажем задължително. Задължително с резервация, защото ще останете... От юни месец нататък задължително с резервация. Я да видим тук какво се случва. Това е кухненския блок. Кухненския блок. Има фризер, ракли, фризер, какво бе. Печки. Тези допълнителни котлони, колектомати и фурни също са жетони за такива, които са с палатки и нямат... Нямат, да, то е реално да си с кемпер или каравана. Но и кемпер и каравана също може да ги ползва, ако желая. Има много мивки, така че спокойно може да са... Така... Сега накъде ще отидем? Тук ясно ще покажем къде се изхвърлят касетите. Обособено място за туалетните касети на среща с мивка и маркуш за измиване. И това е шахтата за кемперите, които източват. Да, след малко ще минем от тук. Сивата вода. А това е прекрасно място за касетите. Айде, стига сме го надничали. Да. Така, сега да видим малко из къмпинга. На няколко улички май е разделен, доколкото видях. Ами, главни... Четири. Нумерация на местата.
В сайта на къмпинга има схема с местата, така че като си правите резервация, може да посочвате или те ви казват кои са свободни и ви се избирате, нали, вече там комуникирате, така че може да прецените. Има по-широки места за големи каравани и кемпери, има и малко по-малки за по-малки, има и малки места, които са само за палатки. Да. Ето тук в дясно може да се види. А и отзади има. Това малките места там са за палатки. Да, много важно. Насякъде с... Всички места са с дръвчета и отделно има тенти мрежи. Допълнителни. Ви къде бяхте? Я да видим. Слънчено. А, ние се подминахме. Да, нашите приятели вече са готови за път. Ние сме на друго място. На Лейте имат тези малките шахти. Те могат, които са с каравани и имат преносимите съдове за сива вода, също да изхвърлят. А, чакай. Но само сива вода. Само сива вода. Ето тук се вижда един парцел, освободен, да, за... Да, парцел, тия, широк, които... хубав. Да. 7 на 10 метра са парцелите. О, 70 квадрата. Ток и вода на всеки. Супер, много хубаво. Кошове. На всеки 4 парцела има по един кош. Да. И вечерта така се почувстват, през деня се почувстват. Два пъти в деня почувстват. Да, нашия кош се беше напълнил, да. Сутрин и вечер. Туалетните са мият и баните по два пъти на ден също. Тук е 503. Те са от първите по-към. Те тук са големи места. Тук имаше един конкорд, тази сутрин се тръгна, ага, автобус. А, видя го, да, автобуса. Да, на всяка е шахти, да, плажа се вижда. Сега ще излезем и на плажа. Много е тих, спокоен къмпинга. Няма вече алгироти, няма силна музика. От кои държави така? От цяла Европа. Забелязах, от цяла Европа. От цяла Европа. Иначе шведи, германци, холандци, австрийци, соцлагеря, нашия целия. Представите ли, има България, Румъния, Чехия, Македония, сърби, абсолютно от всякъде. Французи имаше, италианци дойдоха вчера. Значи 10 дена, докато бяхме тук, шезлонгите, чадърите ни, делоножно седяха на плажа, никой не ги пипа. Не само нашите, и на другите. Това в ляво са чадърите на другия къмпинг. Там има и ресторант, който е много ефтин, така нормални цели. Вие сте го посетили, разбрах. Два-три пъти. Два-три пъти. Ние нямахме време за една нощувка, да, понеже бяхме. Съжаляваме, че не бяхме направили резервация. Нямахме... Водата е много хубава. А, дайте да видим водата. И особено сутринта. Сутрин винаги водата е типсия. Да. Аз успях да заснема малко преди да започнем видеото. С дрона така от високо да се видим, наистина изключително. О, как да се тръгне човек? Ма как да се тръгне човек, не знам. Направо не знам. Разкошна е. Водата е разкошна. Не, казват типсия, нали? Но да, това му казват типсия. Плавен плажа, няма такива дълбоки, рязки... Да, затова и за деца е подходящо. Даже има малка дълбочинка около 2-2,50, след което пак е плитко. Долу има лодки, канута, колелета под найем. Един от собствените си е българин. Ви, понеже бяхте с каравана тези дни, които почувахте тук, и с колата, къде обикаляхте горе-долу? Какво успяхте да видите? Много плажове. Много плажове обиколихте. По Касандра надолу. Има много плажове, където могат да се посетят. Хубави селца гръцки, с малки улички, с таверни, автентични. Дословно бяхме решили да ходим, не остана време. Същност място за идеална почивка. Да, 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 да. Край морето с всички екстри, така да се каже. Въпрос е да си ангажирате място, защото наистина е проблем. Нас не навърнаха, нямахме резервация, но казаха за една вечер можем да ва оставим в къмпинга, но просто няма места, с резервации са и затова на всяка цена се обадете, свържете се с къмпинга, да минем от тая и така ще поприключим. Значи аз ги борих на схемата на картата, която е на къмпинга, около 100 места са. Около 100 места. Или общо с места за палатки, ами, и всичко. Аз да кажа честно, вчера като пристигнахме, ние бяхме пред последното място, две места имаше, които са резервирани. Днеска ще се напълнят. Не бях виждал къмпинг пълен на макс, значи не бях толкова къмпинг, където посетихме.
такъв къмпинг, който да е пълен максимално, не бях виждал. Всяка вечера на Макс, даже по някой път, като дойдат някои чужденци, понеже идват отдалеко и да не ги върнат, по една вечер, примерно, нощуват някъде по алеите. По алеите, да, значи не ги връщат все пак, но за сметка на мястото. Тук е по-големия достъп до плажа, вечерта се затваря, предполагам. Да, вечер в 11-та заключват вратите, като на тази врата, понеже е с носен джирче вързана, леко може да я откръкнеш, ако искаш да излезеш да се разходиш. А, все пак да се разходиш по плажа. Централният ход е отворен. Много поддържано, чисто, наистина супер е. И тези сенки така... Тази ограда само надели с другия къмпинг. С другия къмпинг, да. Да. Който е подобен, предполагам. Той е подобен, там допълнително има и къщички, който иска да снеме такъв... Да, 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 къщичка, да, нали? Да, да. А хотелчета имаш ли с... В района има. Има най-вероятно, да, как да. Няма да има, да. Тъй, че това нещо, къде сме го, ние сме го направили като почивка, организирали кой с кемпер, кой с палатка, кой с каравана, случая, може да се организира и с лека кола, абсолютно, да дойдете, да, на място, да. И пак... Има квартири, значи двете най-близките села, градчета, са едното е Нея Моданя и... Айде да минем от тука. Нея под идея. Те са двете близките така. Научил си ги с имената. Да, да. Браво, добре. Еми... Там ходим да си пазаруваме, има много супермаркети, магазини за прясна риба. Ето всяка на... сряда има... Ето на и нас. Всяка сряда има много хубав кооперативен пазар с зеленчуци, риби, зехтини, собствено производство с тяхни. Да, супер. Много всяка сряда, сутрин от 7 до 2. А риба от къде мога да се закупим? Прясна риба? Значи от този пазар и от Нея Моданя има 4-5 магазина рибарски. Всяка сутрин има прясна риба. Да, това на колко километра горе-долу? От... На 2,5. 2 километра и пълна. Ето толкова са напълни, човек може и пеша да отиде. Е, пеша малко екстремно, но примерно с колело, електрички, някакви такива. Да. Ани, който е с кемпер, примерно. Или да, с кола случая. Да отиде. Ама като имам всеки си решил, въпросът е, че... Ето тук хората, макар че са на палатки, гледат световното на големия екран. Да, а тук ли бяха? Да, да, видяхме ги вечерта. Супер. Много хубаво. Да, разбира се, кой както... А, интернет има. Да, да, да. Да. Интернет е доста добър. Аз го добър, по... не съм много добър. Доста добър, ние в караваната имаме смарт телевизор. Гледахме българска телевизия през интернет приложението. Много рядко насичаш. Много. Да, което е наистина за такова място много е добър. Изключително добро. Включително фаща и на плажа. И на плажа фаща. На плажа, значи да си робиш, да се чупиш във Фейсбук, без проблем работи. Ами то не е случайно къмпинга е пълен. Къде отиваме, да, колко отиваме да видим? Ами то това е добре. Това е горе-долу. Ето тук има българи, които очакват, може и за да. Нашите места да са. Може, може, може за нашите места да са, да. Да. Ами така. Това е общо взето. Това е общо взето. Това е от нас, приятели. Имат хубав сайт, вътре има също информация много. Идеално. Собственика Димитрио Сузунис, много пекан човек, който сутрин до вечер работи. Да, много важно. Всеки ден сутрин рано е тук, вечер до късно е последен на рецепцията. Затова е прекрасно място. Наистина е едно прекрасно място за почивка. Септември най-вероятно пак ще се върне тук. Да, стига да има места. Да. Да не заемат всички места си пак. Да не заемат всички места, нали? Да. Така, това е от нас. Ако ви харесва видео, не забравяйте своите лайки и се абонирайте за канал. Чао. Чао. В момента изпразваме на силата вода. Наш колега пък ми и туалетната касета.